Давай. Значи ние сме тук, защото сме съпричастни с всичко, което се е случило до момента. Очаквам и справедлива присъда. Справедлива ще рече максимална. И да не е условна в някакъв случай, нали? И се надяваме и това да е едно от първите справедливи дела, което следва да продължат натам към фамилията Рашкова. Невена Георгиева, аз съм майката на момчето, което беше прегазено във куща. Вие, нещо кажете ли?